Здрасте, здравейте хора, днес си купих камера и най-накрая вече си я взех както исках и трябва скоро да си взема и стойка за нея, защото сега я дръжам в ръка. Някой да може да си помислят, не е вярно, че нямаш камера, това е телефонът ми. Да не мислят, че съм взел някой стар телефон. Ето аз по принцип си говоря с него. Чакай да се начертая паралката. Ето. Имам си контактите. Чакай. Опа. Абе. Да. Разбрахте. И това. Искам да, ако може, да ме посетите в Twitter и в Snapchat. Ще ви може да сложа линк в описанието за моят Snapchat. И това беше днешния клип. Не беше много дълъг, но пак нещо. А, забравих да ви покажа. За първи път ще ви покажа моят папагал. Ето го. Коко, обърни се към мен. Ето го. Така, ще да махна щипката, че се гризе. Защо крякаш? Виж. Виждаш ли? Да, това е той. И да, хора, това, да не мислите, че това е моята стая. Вижте какво имам. Червено. Така, не, това не е моята стая, това не е кухнята. И това. Скоро мога да се... Скоро това лято ще се местим и ще стримам в... Вече на друго място с стойка ще съм. На друго място на друг фон. Така, и аз сега мога да сложа фон, но не знам, не ми се иска. Ето, вижте сега, един фон. Ето тук сега ще ви излезе една корабия. Брат, това беше от мен. И аз ви казвам чао. Die light.